Здравейте! В момента се намираме на посрещането на Дара, нашата победителка с наистина историческо постижение в историята на България и Евровизия. А до мен е Вениамин. Здравей, как си? Виждаме, че си взел цвете за Дара. Какво би казал в момента? Здравей, много Какво ще и кажеш всъщност? много се надявам да успеем да се видим. Надявам се, че ще успеем да се видим с Дара. Просто искам да я поздравя за това, което направи. Това е голяма гордост за мен, за цяла България, за всички български артисти. Това, което тя направи и че ни накара да се чувстваме толкова горди. Аз просто преди няколко дена, когато обявиха нейната победа, се почувствах толкова горд. Освен, че познавам Дара, че съм българин и смятам, че много хора се почувстваха по този начин. И това нещо обедини много хора в България, накара ги да се замислят за това, че всъщност ние сме вече приети в Европа, не сме потиснати, приети сме и Дара направи грандиозен, как да кажа, за България успех и много сме щастливи всички. Как си представяш Евровизия 2027 в България? Все още не мога да си го представя. Евровизия е страшно мащабно събитие, за което сигурно ще ни трябва доста голяма подготовка, но аз съм сигурен с това, което виждам днес, как за един ден се построи сцена, се направи цялата организация. Смятам, че за една година наистина можем да се организираме и да направим мащаба на събитието, което то заслужава. А според тебе сега говорим си за думата, която според мен ще бъде думата на годината — бангаранга. Според тебе една съвременна жена дали трябва да има в себе си бангаранга, за да бъде успешна? Въобще ти как виждаш тази дума? Влезе ли в твоето ежедневие? Бангаранга за мен така означава много неща. Наистина означава много неща. Аз я усещам като дума дух, така го усещам. Духа на бангаранга, това просто да вярваме, да сме силни, защо не и откачени понякога. Смятам, че тази дума точно олицетворява Дара, познавайки я, нали, като човек през годините. Тя е точно такава, тя е дива, луда, искрена във всичко, което прави в изкуството си, страшно работлива, много талантлива и просто смятам, че всеки един от нас, артистите, притежава това бангаранга. Именно заради това правим това, което обичаме. А ти спомена, че с Дара се познавате от много години. От кога датира вашето познанство и въобще имаш ли най-ярък спомен с нея, който би ни споделил? С Дара се запознахме. Това е много интересна история на нейният X-Factor преди 11 години. Беше наистина много интересна случка, защото допреди това не се познавахме, когато тя е такава към хората, тя е много отворена към хората, никога не е била надменна, винаги е била много отворена и това беше първото нещо, когато се запознахме и което ми направи впечатление, че тя просто е отворена към света, отворена е към хората, към готините емоции. И ми направи просто впечатление, че това момиче ще стане наистина голяма звезда. Аз винаги съм го знаел за нея, това нещо. Тя не веднъж в България през годините, тя винаги е вървяла нагоре и това беше наистина, как да кажа, за нейната кариера логичен обрат, логична стъпка. И просто тук нататък тя ни отвори много врати. Много сме благодарни. И така. Снощи беше финала на "Като две капки вода". Да. Едно шоу, което е знаково за твоята кариера. Какво би казал за победата на Дънди? Въобще, каква е емоцията да стоиш за такова шоу? Да участваш в такова шоу? Да участвам в "Като две капки вода", това всъщност беше една казарма за мен. Освен всичко останало като емоции, наистина много години така съм си мислил, че нямам достатъчния характер, дисциплина, за да направя това, което направих, а именно да пребягам 300 метра на стадион "Васил Левски" и да пея Майкъл Джексън накрая. И аз празнувам с всички. Всички сме бангаранга днес. Абсолютно се банга. Да. И просто един опит за мен незаменим, емоция, която дълго време ще помня. И мога така да сравня, нали, не искам да сравнявам с Евровизия, но това, което Дара навсякъде говори за
характера, за това да не всичко е до таланта, до работа. Наистина, колко време е работила всъщност преди да се качи на тази сцена и голяма част от нейното представяне е възоснова на целия труд, който тя е положила. Такъв труд, нали, много по-малки мащаби, разбира се. Така полагах и аз в като две капки вода всяка седмица да се превъплъщавам в различни образи на тази сцена. И просто наистина това е едно от най-важните неща, труда и това да човек да бъде много мотивиран и да вярва. Най-вече да вярва. Много ти благодаря. Един последен въпрос. Евровизия за теб мечта, цел, може би? Ами, разбира се, че тази сцена ще е голяма мечта за всеки един артист. Евровизия, аз съм фен на предаването, в смисъл на целия конкурс от много години. Именно това, стоейки пред екраните и гледайки как България, Дара побеждава Евровизия, това за мен е момент, който цял живот ще помня и ще разказвам на всички мои синове и внуци и така нататък. Грандиозен ден за България. Много бих се радвал да имам тази възможност да се кача на тази сцена някой ден. Надявам се това да се случи.